Добър вечер, скъпи приятели! Тази вечер, както вероятно виждате от анонса към видеото, ще си говоря с един мой приятел, Емил Георгиев, който е юрист, адвокат и преподавател по интелектуална собственост. Виждам, че вече има един човек на линия. Това вероятно е дежурния от ДАНС, колега. Настройвай техниката, ухия трябва да работи и да записва, защото ще говорим за важни неща, които трябва да стигнат до когото трябва. Здрасти, Любо, Мартина, здравей, Гроздане, добър вечер, Мария, добър вечер и така нататък, приятели. Ето го Емо вече е на линия. Сега ще го поканя да се включи в разговора, за да можем да говорим с него. Добавям го към видеострима. Надявам се, нормално, както сме го планирали. Чакаме малко. Да, ето го. Емо, здрасти. Здрасти. Добре ли се чуваме? Чуваме се. Да. Приятели, ще го помоля Емо да изчака 30 секунди, преди да започнем разговора с него по същество и ще ви кажа кое ме провокира да го потърся за разговор. Първо, със сигурност искам да ви кажа, че с Емо се познаваме от много повече време, отколкото двамата сме ангажирани публично в някакви обществени каузи покрай протест от 2013 година, после политически каузи и така нататък. Имаме много общи неща и възгледи, но имаме и политически различия, разбира се, но това не е важно, няма да говорим за това сега. Сега ще говорим за неща, които са важни и които са приемливи и за двама ни и са абсолютно необходими. Това беше първо. Второ, както казах, Емо е адвокат, юрист и преподавател по интелектуална собственост. И третото нещо, което искам да кажа като увод, защо бях провокиран да направя този контракоментар и да го потърся него за участие в разговора. Малко преди да започне контракоментара тази вечер, гледах, прибирайки се към вкъщи, гледах представянето на новите гаджети, на новите играчки на Apple. Три неща представяха: новия iWatch, новия iPhone и новия таблет, мисля, че беше. Накрая не можах да го догледам, защото така иначе стана късно, нямаше добра връзка в метрото и така нататък. Гаджета, наречен iWatch, електронен часовник, има вече авторизирано приложение, което е одобрено от Американската асоциация по храните и по лекарствата. Аналога на българската, която се занимава с това да избива свине и овце и кози, американската обаче авторизира приложение, което непрекъснато мери пулса, кардиоприложение, което непрекъснато мери пулса и дори е в състояние, жироскопа на iWatch е така направен, че при специфични движения, например тялото пада, получавате инфаркт, нали, да не дава Господ, автоматично се задейства SOS телефонно обаждане и изпраща координати къде вие се намирате, ако вие сте неподвижен за някакъв период от време. Ето ви един паралел, една гротеска според мен, с какво се занимава света на технологиите и с какво се занимава българската аналогична асоциация или там какво агенция, не асоциация, извинявайте, агенцията по храните и американската агенция по храните и по лекарствата. Два различни свята, две вселени, две различни планети, бих казал. И на фона на това нещо поканих Емо да си поговорим за едно решение днес, което за щастие не е окончателно и което не е влезло в сила, но има голяма вероятност това да се случи. Между другото, ще шерна в видеото под коментара, нали, в коментари под видеото, извинявайте, ще шерна всички значими линкове с информация, които са приложими, нали, които са, имат отношение към разговора ни с Емил. С две думи, решението на Европарламента днес беше, че бяха подкрепени текстове в проекто директива, които най-общо казвано се описват по два начина. Първият член, който е проблематичен, това е члена, така наречен в медиите като данък линкове. Втория проблематичен член е така наречения член, свързан с upload филтрите. Или това са машини, цензуриращи машини, които цензурират съдържанието преди ние да можем да го публикуваме, примерно, в социалните мрежи. Емо, правилно ли обясних това, което беше взето днес като решение? Правилно, въпреки че ние трябва да се придържаме към точността и да кажем, че в последното предложение, това, което днес беше гласувано и прието, думата филтри и филтриращи механизми вече не се използва, но резултатът си остава
така или иначе същия, ние ще го обясним това нещо малко по-нататък. Употребен е някакъв ефемизъм, предполагам. Такава абстрактно задължение за осигуряване на едно определено състояние, то технически може да се осигури с филтри, така че да, нещата си остават на този етап. Да. Ами добре, да започнем тогава по същество да говорим. Тези два члена, 13 и 11, кое е притеснителното според теб? Има ли нещо притеснително, нека задам въпроса така, в съдържанието, в това абстрактно изискване, както ти го нарече? Да. Аз искам на първо място един въпрос да задам, може би малко риторично, но очаквам истински отговор на него, защото все пак това навлиза в специалността, добре, защото много обичам на студентите си да го задам този въпрос. Кои са действащите лица в авторското право и най-грубо казано можем да кажем, че това е авторът или други правоносители на мястото на автора. Сетне имаме така наречения ползвател и така наречения потребител. И тук втория ми въпрос, който също обичам да задаваме, каква е разликата между ползвател и потребител. И това е така, защото да, във всекидневния език очевидно не се прави разлика. Хората използват ползвател и потребител като взаимозаменяеми понятия. То не е така. Потребители сме онези, които потребяваме, които консумираме съдържанието и не правим нищо с него, докато, освен че го консумираме. Докато ползвателите, както и наименуванието им малко така открехва, разкрива, са онези, които използват авторско-правното съдържание, за да додават някаква добавена стойност към другия си продукт, който иначе предлагат или услугата, която предлагат. Учебникарският пример е питейното заведение, което озвучава, което пуска музика, така че да привлече клиенти не само с напитките, които предлагам, и с, да кажем, готиния музикален микс, да, който пускат, дискотеките по същия начин и така нататък, и така нататък. И сега, защо го вкарвам този въпрос и този пример в употреба ми? Защото дискусията, която се води около това директивно предложение, което ние обсъждаме, е, че издателите и творците като цяло казват, има там едни такива неща, едни платформи, Google, Facebook, Twitter, YouTube, нали, каквото се сетим още. Те реално са ползватели. Те са ползватели на нашето съдържание и правят кинти с нашето съдържание, защото мотивират потребителите си да споделят съдържание на тези платформи, дават им достатъчно добри технически възможности, дават им възможности да спонсорират разпространението на съдържание и така нататък, и така нататък. Те живеят буквално на наш гръб. И сега дошъл е най-сетне момента, в който ние посредством регулация да си върнем една част от парите, нали, с които са ни ограбвали години наред. Това е, така да кажа, принципната постановка. Това е становището на издателите от една страна. Те са онези, които са бенефициентите на член 11 и на останалите творци и автори, които биха били, най-вече в аудиовизуалната сфера, които биха били бенефициентите на член 13. Сега, съвсем конкретно по твоя въпрос, какво променя член 11? Може би в българския контекст не особено много. Хайде да поясним, кой от двата е свързан с данък линкове? Това е, да, 11, член 11 е така наречения, да, данък линкове. Той казва, че когато споделиш едно съдържание в социална мрежа или в търсачка го намериш, ти знаеш, че обикновено към линка, към препратката електронната, която води до съдържанието, към нея винаги има няколко думи, които задават, може би, началото на материала, който е линкнат, или някакъв друг кратък откъс. Ако споделиш във Facebook и в Twitter, знаеш, от известно време в Twitter има тази възможност, се визуализира част от мета-информацията на съдържанието, което споделяш. Визуално се адреса. Точно така, има някаква картинка се появява, ако има картинка, заглавие към заглавието, под заглавие и така нататък. Фактически за това става въпрос, за това се спори, защото издателите, новинарските издатели казват, всъщност, вие печелите на наш гръб, защото агрегирате съдържанието ни в такива платформи, като Google News, например, и хората само гледат Google News, гледат там този малък снипет, както го наричат, този малък отрязък, да, от новината, например, от материала, който ние сме написали, и дори след това не си правят и труда и да последват линк. По този начин те не линкват, не генерират импресия. Да.
Ако ми позволиш, ще прекъсна един въпрос. Аз си спомням, когато с теб сме така рамо до рамо, ще използвам това клише, нали сме водили някаква кампания, битка също в кавички казано, образно казано, примерно по отношение на акта, по отношение на други такива опити за законодателни промени в тази сфера, рестриктивни. Спомням си, че имаше едни изследвания тогава, според които твърдението на правоносителите, на окупите, на тези организации за управление на авторско право, или как точно беше окуп, какво означаваше, не мога да се сета в момента. Да. Си спомням, че имаше едни изследвания, които посочваха, че няма пряка негативна зависимост за бизнеса, за индустрията, от, примерно, торентите, от MP3-ките, от споделянето на информация в интернет. Лично аз също ползвам, не много често, нали, но ползвам Google News. Примерно един-два пъти на ден го ползвам и като приложение на смартфона си и като опция през Chrome в, нали, на лаптопа ми. Но, примерно, съотношението е 10 заглавия прочетени, един или два линка кликнати. Тоест, има ли зависимост на теб да ти е известна в момента или изследване по-скоро, доколко това наистина просто трансферира едно съдържание в полза на Google, или то наистина генерира, създава възможност по-скоро за потребителите да достигнат по-лесно до източника на информацията. Разбра ли ми въпроса? Разбрах ти въпроса. Аз ще го преформулирам в, като контра въпрос. Ще кажа, каква би била добавената стойност за издателите на медийно съдържание, ако ги нямаше тези превюта, ако нямаше тази визуализация на метаинформацията, а стояха само ни голи линкове? Кой щеше да клика върху голи линкове? Кой щеше да ги гледа изобщо? Кой щеше да им обръща някакво внимание? Според мен никой. И когато става дума за студии и научни изследвания, по този въпрос, по член 11, има между другото една студия, която е възложена от Европейската комисия и, за съжаление, тя е поредната такава, на която Европейската комисия не дава гласност. Тоест, тя дава стотици хиляди евра, за да бъде изготвена студията и след това я държи някъде скрито покрито и се налага активисти, наши колеги, с запитвания, идентични на запитванията по българския СДОИ, да се здобиват с тази информация и да я разпространяват. Аз имам на своя блог. Може ли да я обобщиш с някакво изречение, например? Те казват, че няма, значи няма доказателства, не могат да се изведат доказателства от приложените аргументи, че липсата на разпоредба като тази в член 11 ще ощети или ще продължава да ощетява медийните издатели. Т.е. няма доказателства, че медийните издатели са ощетявани заради това, че съдържанието им се споделя в социални мрежи, примерно, се визуализира. Обратното е вярно. Ние го знаем от Германия, защото в Германия, има такова законодателство. В момента всъщност на европейско ниво се съживява едно зомби, законодателно зомби от Германия. В Германия много от търсачките спряха да листват метаинформацията към медийните сайтове и в първите няколко месеца след влизане в сила на това законодателство през 2013 година самите браншови организации на медийните издатели отчетоха сериозни дропове в кликовете на техните сайтове от порядъка на 30, 40 до 50% на определени сайтове, така че както един представител на Google Европа, Марчин Олендер, той е поляк, казва, it's better to be on Google than not to be on Google. Нали? Просто това е факт и аз не виждам тук, не виждам добавената стойност. Сега в Германия, само да кажа защо тя е важна, месец преди законодателството там да влезе в сила, Google каза на сайтовете на издателите, вижте какво, или ми дайте безплатен лиценз за вашето съдържание, или просто няма да ви листвам в Google News. И какво се случи, познаем три пъти, получи безплатен лиценз. Тоест, ако правилно те разбирам и ако се съгласиш това обобщение, както твърдението на времето, какво беше, пиратството ограбва, и имаше едни комични клипове, нали, Асен Блатежки крадеше на хората от хладилнища салама. Както това твърдение е невярно, така и твърдението споделянето ощетява, също може да се каже, че е невярно. Точно така, и това е потвърдено от студии, поръчени от Европейския съюз, които се крият от нас, от потребителите. Не им се дава гласност, нека така да кажа. Окей, крият, ти си малко по-коректен от мен, аз съм малко по-краен в израза си. За мен това е скриване на истината. А когато някой крие истината, той обикновено говори лъжи. Да.
Добре, да разгледаме тогава втория член 13. Само добавям, в Испания също се прие такова законодателство, само че там на Google пазара очевидно не му беше толкова важен и той просто не си направи труда да поиска безплатен лиценз. Той просто оттегли услугата Google News за Испания. Това е. Българския пазар, така погледнато за големите доставчици, ще бъде абсолютно безинтересен, така че пред дилемата те или да трябва да плащат някакви отчисления, или просто да си оттеглят услугата за българския пазар, аз съм убеден, че ще направят второто. Така че това, което смятат българските издатели, че сега ще изкарат големите пари от Google и Facebook, е просто нелепо, според мен е несъстоятелно. И така. Добре, член 13. Прословутата... Само, извинявай, ще прекъсна само секунда. Искам да прочета какво казва Явор. Трябваше да включите един Digital Communication Specialist, който... Секунда, че ми избяга. Да, и аз видях нещо, вече, че... Който да ни обясни, нали, за алгоритмите на Facebook. Явор е, със сигурност планирам да има продължение на този разговор. Емо е юрист, с него водим разговора малко по, както самия той каза, абстрактно по отношение на логическата, на логиката и на смисъла на това законодателство, докато обещавам, ще потърся и хора, един от тях е Делян, примерно, наш общ приятел с Емил, от него ще ползвам опорки в разговора малко по-късно, но ще потърся, както казах, специалисти, IT-специалисти, с които да коментираме чисто техническата страна на нещата. Емо, продължи за член 13 или члена за upload филтрите. Сега, какво се казва в този член? Казва се, че априори се признава, че доставчиците на такива платформи извършват така нареченото разгласяване към публиката, т.е. способстват съдържанието да бъде разгласявано към публиката, поради което се нуждаят от специално правомощие за това. Правомощието трябва да им бъде дадено от правоносителите и за тази цел те се задължават да сключат лицензионни споразумения с правоносителите, т.е. Facebook, Google, Twitter и така нататък ще трябва да сключват лицензионни споразумения по всяка вероятност с организациите за колективно управление на права. Може би там, където на среща им има много голям играч, както са, да кажем, Getty Images, те са доставчик на Image банка за фотографии, ще сключат договора директно с Getty или с съответния играч, но като цяло ще работят с колективното управление. И ще трябва да договарят някакви ставки, по колко там цента, микроцента и така нататък да бъдат изплащани към доставчиците, към правоносителите и техните организации. Да. Няма хипотеза, при която доставчиците на платформата да не сключат такива споразумения. Има хипотеза, ако правоносителите не желаят да сключат такива споразумения, че тогава доставчиците на платформите се задължават да имплементират достатъчно добре работещи технически механизми, с които да предотвратяват нарушения. И това са филтрите. Това са тук филтрите, които не биват назовани изрично и конкретно като филтри, но няма какво друго да е. Трябва да е някаква такава технология, която да разпознава едно съдържание при неговото качване. Дали върху него, да, и инфраструктура, дали върху него има някакви права или няма някакви права. Добре. Искам и се да вметна един въпрос, тъй като мен ме интересува. Значи, не искам просто да се противопоставям на някаква идея, която е пакетирана в опаковката на защита на интелектуалното право, на интелектуалната собственост. Очевидно, че добрите намерения се разминават с реалните резултати, които най-вероятно ще бъдат постигнати, ако това законодателство влезе в сила като евродиректива. Но ми се иска да попитам нещо друго. Мислила си в посока на това, как тези евентуални ограничения, филтрите на съдържание и данък върху споделяне на информация би се отразила на малкия стартъп, на малките стартъпи, на малкия бизнес в Европа? Ами тежко ще му се отрази, защото нека да не забравяме, че малките доставчици, те се възползват от сегашната разпоредба за отговорността на доставчика, а именно, че доставчика не носи отговорност за действията на своите потребители, на своите клиенти, до момента, до който не е надлежно информиран. И като е надлежно информиран от правоносителя, правоносителя открива някакво нарушение някъде на Фейсбук и пише на Фейсбук, или при Фейсбук става с репортване, нали, с натискане на бутон. Казва, примерно, това е мое съдържание, моля те, свали го. Нали? И Фейсбук го сваля, нали, доста бързо. Mm-hmm. В YouTube има нещо, което се нарича Content ID. Там правоносителя може да избере
дали да блокира съдържанието или дали да изкарва пари от неговото разпространение. Тоест принципът е block or monetize. И статистиката на YouTube показва, че в над 98% от случаите правоносителите избират втората опция, т.е. да монетизират, не да блокират, което е по-смисленото, нали, по-логичното някъде. Сега с новите... Само да обясни монетизирането, какво означава? Извинявай, мисля, че е важно и това. Монетизирането означава, че онова, онези суми, които ще се изкарат от показването на реклами при гледането на даденото съдържание, една част, по-голямата част, да отидат не при аплоудера на съдържанието, не при онзи, който е качил съдържанието, а и при действителния правоносител. Това е положението. Докато сега... И още по-просто казано, ако сега тече една музика за фон на нашия разговор и правоносителя разпознае съдържанието като свое, ако аз се опитвам да монетизирам този запис в YouTube, нали, който ще бъде качен после, няма да отиде печалбата при мен, ако има такава, а ще отиде при изпълнителя и правоносителя. Много по-малка част, много по-малка част ще отиде при теб, много по-голяма ще отиде при действителния правоносител. Добре. И докато новите правила на член 13, те обръщат тази парадигма и казват, че доставчиците на платформите, те са просто отговорни за действията на своите потребители, доколкото не са внедрили такива технически механизми, с които да предотвратяват нарушения. Нали? Това е цялата работа. Филтрите, филтриращите механизми, техническата инфраструктура е скъпа. Това не всеки може да си го позволи. Имаше интересен материал за парите, които SoundCloud са похарчили, за да внедрят филтри за себе си, защото те попадат също в тази хипотеза да имат филтри. И там говорим за стотици милиони. Действително. Значи, представи си го това нещо за малка компания, абсолютно, абсолютно непосилно. Невъзможно, да. Сега, остава, разбира се, на дневен ред въпроса дали онези, които разполагат с вече готови решения, като Google, например, които имат Content ID, дали те биха го лицензирали срещу, да кажем, някакви достъпни лицензионни ставки, но на този етап Google не дава такива индикации, т.е. не казва, ние ще си лицензираме. Сега, това, за което говориш в момента, мисля, че повечето от хората, които ни гледат, биха го разбрали, като го обясним през примера с едно приложение, което и iPhone го има, и андроидните телефони го имат, Shazam. Да. Това е точно такова приложение, което използва подобни или може би същите, не знам, алгоритми, които разпознават съдържанието в YouTube, да речем, точно само така, че потребителя ги използва, за да разпознае любимото парче и да знае кой в момента точно е изпълнителя, който слуша. Точно така. Искам ви подобни, да задам подобни това алгоритми въпроса. Има за снимково съдържание, малко по-трудно е с текста, да кажем. И супер трудно става с... когато навлезем в сферата на така нареченото свободно използване, това, което в Съединените щати наричат Fair Use, при нас се нарича свободно използване, член 24 и 25 от нашия закон. Кой закон визираш? Законът за авторското право и сродните му права, които ни дават право да използваме чуждо съдържание без да искаме и без да получаваме съгласие, примерно за целите на пародията. Английският вариант е по-добър според мен, именно защото става дума за честна употреба. Американския, тоест, ясно е, че аз не го използвам, за да печеля. Да, да. Така, аз съм съгласен с това, но понеже тази директива уж защитава свободното използване, изрично са го записали. Сега, примерно, това е случая с меметата, или мимовете, или както така, от тебе научих, че на руски се наричат демотиватори, което е много яко. Мисля, че нали? И сега създава въпроса, ако някой напусне едно политическо меме, но за тази цел използва снимка, която е, нали, която е защитена от нечие авторско право на фотограф, да кажем. Това по силата на директивата би трябвало да е свободно използвано и трябва да е разрешено, обаче това алгоритъм или машина не може да го хване. Това е преценка, която трябва да направи човек. И то не какъв да е, трябва да е юрист и то трябва да е, според мен, трябва да има повече дори от базови понятия в сферата на авторското право. И обърни внимание, най-важното условие не само да е юрист, а да е безпристрастен. Е, да, и също да е безпристрастен, да. И да. Това вече как ще става... Не знам, тук не съм оптимист, че това нещо ще работи. След да вървим към приключване, имам още два последни въпроса. Единият е юридически и последния, разбира се, ще вкараме в политическата плоскост. Юридическият въпрос е такъв. Има мнение, според което тази директива, ако бъде приета и стане юридически факт, ще създаде вакуум, който ще трябва да бъде запълнен с... дългогодишни спорове в Люксембург, в съдилищата.
Така ли е това нещо? Аз смятам, че да, тъй като на този етап текстът е много лош, защото е много неясен. И всъщност колегите от моята професия всъщност би трябвало да се радват от това нещо, защото това означава работа за нас, адвокатите. Но това означава ядове за бизнеса, това означава ядове за хората, за потребителите. И аз никога не бих тук поставил професионалната си обезпеченост пред обществения интерес. Така че със сигурност, понеже това е директивно законодателство, ние не трябва да забравяме и факта как ще бъде то транспонирано в националното законодателство. Значи, да. Като знаем тук в България какви глупости се вършат от Министерство на правосъдието, което изготвя проекто прилагането на директивите, а след това знаеш и какви хора са и в парламента, обикновено, които ги гласуват и какви глупости приемат между първо и второ четене. Аз съм наистина по-скоро песимист и заради неяснотите със сигурност съда ще има в Люксембург, съда на Европейския съюз, ще има да го занимаваме с това нещо. Така че създава се нещо абсолютно ненужно. То няма да доведе и до повече приходи за творческите индустрии. Аз съм напълно убеден в това. Ако това беше така, ние щяхме да имаме подобно развитие в Съединените щати, които, знаеш, са меката на ентертейнмента, на развлекателната индустрия. Там такъв дебат няма. Той отсъства, което означава, че има някакъв странен европейски опит, френско-германски, да защитаваме тукашните творчески индустрии, като налагаме регулации на американските концерни в лицето на Google и на Facebook. Най-вече. Като стана дума за Америка, Константин Мишев задава един въпрос, ще ти го прочета, предпоследен, извинявай за което. Емиле, при мен в щатите Google News ме насочва към статии към платени сайтове. New York Times, Washington Post, Wall Street Journal, този въпрос как се регулира? Няма регулация, просто в Google News, очевидно Google така хваща предпочитанията на господин Мишев и му показва тези, т.е. алгоритъма така хваща предпочитанията, показва му това съдържание, там насетне зависи от това дали господин Мишев има платен subscription за съответните сайтове, но във всеки един случай може да види превюто, нали? Т.е. може да види тази предварително показана кратка информация, нещо, което за нас в Европа скоро ще стане голям проблем, аз натам ги виждам нещата. Да, то между другото, дори платеното, скритото зад paywall съдържание, също има един или два параграфа, които са свободни, именно за да те хванат и да ти привлекат вниманието, и после плащат един долар или колкото искат вестника, да, за седмичен абонамент и така нататък. Последният ми въпрос, политическия. Днес има едно изказване, продължение на речта на Юнкер, нали, пред Европейския парламент за състоянието на Съюза, подобно на американския президент, който също говори, нали, за състоянието на Съюза, в което Юнкер, най-общо казано, обобщавам, може би не съвсем прецизно, стъпвайки върху член 13 филтрите на съдържание, нали, той се зарича в една борба с тероризма. Това, което мен лично ме притеснява, е самата формулировка на този етап още я няма. Тя е проектоформулировка. Европейската комисия те първа трябва да прави законодателно предложение и така нататък, но на този етап формулировката е следната. Кое е това съдържание, което трябва да бъде филтрирано? Цитирам. Съдържание, което подбужда към омраза и към извършване на терористични актове. И сега веднага се сещам за Орбан, за Путин, за тези личности, тези лидери, да, които третират опозицията почти на ниво тероризъм. Всяко противопоставяне е антидържавна дейност, опозиционно политическо противопоставяне е антидържавна дейност и дори граничеща с тероризъм. Виждаме, нали, примерно руснаците, какво се случва в Русия, нали, арести, 1000 ареста имаше вчера на ден покрай протестите, нали, за пенсионната реформа. Ето, да, това е моят политически въпрос. Как ще се отрази според теб член 13 в частност на политическото говорене, политическата реч, която, когато говорим за опозиция, може да е радикална? Не да призовава към насилие, но да призовава към сваляне на властта с всички позволени от закона средства. И това потенциално може да попадне под удара, според мен, на филтрирано съдържание, особено при изискването полицията, нали, съответната дигитална полиция, да реагира в рамките на един час. Значи аз бих разделил, въпреки сходството между двете неща, между филтрите в член 13 и новото директивно предложение, което още не е налично, за филтрирането на терористично съдържание, би ги разделил въпреки тяхното сходство. Във всеки един случай и двете, според мен, създават достатъчно предпоставки за злоупотреба и за налагане на ограничения, именно на политическата реч, на политическото говорене. Аз го виждам това нещо автоматично с член 13, как ще се случи в български условия. Това нещо се е случвало.
Аз искам да припомня на аудиторията свалянето на твое видео в YouTube, което показваше премиера Борисов с негово участие при Цветан Каризова, срещу което се борихме заедно тогава YouTube YouTube да ти махнат бана, който ти бяха наложили, ограничението на скоростта да качваш ново съдържание заради оплакването на Нова. Цветанка още беше в Нова телевизия тогава. И това беше със сигурност политически мотивирано сваляне на съдържание. Значи в бъдеще такива неща само не очакват. Ще подсета за видеоразследването на Бивол, т.е. видеовизуализацията на биволското разследване за Първа инвестиционна банка, което беше заплашено от сваляне в YouTube заради оплакване за използване на марката на Първа инвестиционна банка, защото се виждаше, тя беше видима в клипчето. Тоест, е такива неща, според мен, те са някъде бъдещето, когато говорим за конфликтните точки между правото на свободно изразяване и правото на интелектуална собственост, за българския контекст, където няма достатъчно добро действащо правосъдие, което да гарантира обществения интерес. Що се отнася до терористичното съдържание, там според мен ще имаме едно развитие като директивата за задържане на трафичните данни, която след има-няма 7 годишно присъствие в правния мир, катастрофира и беше разкарана съответно с решение на Съда на Европейския съюз. Така ги вижда нас нещата. Но всичкото това, което обсъждаме, изобщо не ме очудва, тъй като ние имаме политици, които са заседнали в миналото, в вчерашния ден, и които се опитват да решават настоящи проблеми, като без да имат никаква представа за бъдещето. Тоест, нали, Юнкер, Оетингер, предишния предшественика на Мария Габриел, който е автора всъщност на тази директива с член 11 и 13, това са хора, които изобщо не познават съвременните технологии, нямат грам идея от тях, а се опитват да ни налагат сега в настоящето закони, които на практика да повлияят нашето бъдеще. Ами емо, значи, за да разсея всякакви съмнения по отношение на моята скромна личност, че съм хейтър, искам да подчертая факта, че Емил е част от юридическия екип на партията Да, България, нали правилно го казвам? Така е. Аз съм част от така наречената управленска алтернатива на Демократична България. Окей, добре, благодаря, но има един много важен въпрос, който трябва да ти задам. Да. Даниел го задава. Само да попитаме ми от тази картина зад него, той питал ли е дали може да използва за фон? Картината е out of copyright, така че няма никакъв проблем. Okay. Добре. Емо, много ти благодаря. За мен беше много интересен този разговор и надявам се на хората, които ни гледаха. Надявам се, и на аудиторията също така. Да. Ще ги помоля да споделят това видео. То ще остане тук, ще го кача в YouTube, където автора на картината, ако реши, може да предяви някакъв клейм, нали, за мисля, че не. Доколкото знам, да, не сме живи, така че да. Шегувам се, да. Добре, Емо, благодаря ти още веднъж. Ще продължим този разговор нататък при необходимост и при наличие на новини и тема за разговор. Сега те изключвам, за да довърша контракоментара сам. Благодаря ти пак. Чао. Оп, айде бе. Така, скъпи приятели, това беше контракоментара с Емил Георгиев, който, както казах, е адвокат, юрист и преподава, който е определено един от компетентните хора, на чието мнение се доверявам, когато въпросът опре до авторско право, до сродни права, до интелектуална собственост и употребата му и така нататък. И както виждате, този 30 и няколко минутен разговор хвърли достатъчно светлина върху едно решение на Европарламента, което днес аз определих като идиотско и не се притеснявам да използвам тази дума. Идиотско е по най-малко три причини. Първо, създава възможност потенциална за репресии срещу опозицията, т.е. потискане на правото на свободата на словото, свободата на изразяване. Второ, очевидно е свързано с прикриване на реалните факти, свързани с твърденията на създателите на съдържание, в случая да речем медии, примерно, които биха искали някой да им плаща за това, че споделят техния линк и ако не плаща да бъде филтрирано съдържанието към техните сайтове. Не само, че това не е вярно, ами няма доказана пряка зависимост негативна. По-скоро, моят личен опит сочи, че по-скоро е обратното, тъй като линковете, които аз виждам в Facebook, линковете, които виждам в Google News, линковете, които виждам в Twitter, да речем,
достатъчно голям процент от тях ме провокират да кликна, да отворя линка, да отида на сайта, за да прочета съдържанието. А често се случва така, че потребители като мен дори плащат, за да прочитат това съдържание, ако то е скрито зад paywall. И третата сериозна причина, поради която определям това решение като идиотско, а то между другото е подкрепено от огромния процент от НЕП, партията на ГЕРБ, партията на българската демократична, иначе десница, така наречена демократична и така наречена десница. То е идиотско, защото то вреди на малкия и среден бизнес. Няма нищо по-неадекватно за една дясна партия, за една дясна политическа сила, от това да приема решения, които вредят на малкия, на започващия, на прохождащия малък и среден бизнес. Когато някой действа неадекватно, той има поведение, което или е инфантилно, или е идиотско. А виждам, че политици, говорящи английски, използват думичката морон, която може да се преведе на български като слабоумие. Тоест, днес Европейския парламент, по моя лична преценка, прие едно слабоумно или идиотско политическо решение. Да се надяваме, че преди второто гласуване нещата ще се променят и здравия разум ще победи здравите сили в Европейския парламент. Скъпи приятели, благодаря ви много за това, че бяхме заедно. Споделяйте това видео. Не се разделяме. До следващия контракоментар. Чао!